Здравейте, хора, и добре дошли на моя нов канал. Това ще бъде първото ми видео и то ще бъде да операм сиреницата за училище. Така, днеска утре е петък. И имаме първи час физическо. И аз ще си преглася едно от моите най-любими едно от моите най-любими худита. То всъщност е това панталонче, което е много хубаво. Понеже имам първи час физическо, не знам на кой му е дошъл идеята да го направи това. Така. Имаме бяла тениска, естествено. Да, това беше котката ми. Така. Имам и още едно. Сега да намерим. Тук намерим. Ето. Намерихме го. Опа! Това горкичкото. Така. Така. Аз го обърнах, защото беше на обратната страна. Ето. Това е супер удобно, защото седно може да заспиш в буквално всеки удобен час, който се намериш. Така. Следващо. Добре. Така, следващо имаме български и имаме литература. За жалост, но изкараме англията. Така, значи сега имаме... Омага, си забравих литературата. Аз стигнах до тук и забравих за какво да бях. Така... Омага, познайте, това не е тук. Това е лошо. Трябва да го намерим сега. Къде може да е? Ето го. Така, намерих си литературата. Така. Така, първо на първо. Тя моята литераница изобщо дори не е пипана. Така че... Не е пипана, трябва да пише домашното, но нищо. Така. Математиката и компютърното. Така. Значи ние имаме компютърно. Да. Понеже утре има само 6 часа. За мен най-голямо удоволствие. Ама не мога да повярвам, утре има 6 часа. Ах, толкова се радвам. Мен толкова ми беше странна тази седмица, защото имам чувство, че беше минала по-дълго, отколкото трябва. Да. Значи литература. Трябва да си намеря тетрадката. Ей, сега идем. Така, намерим си го. Тетрадката по българска литература. Аз вече си бъркам думите. Така. Добре. Значи имаме това. Математика. Това тетрадката. Сега елате с мен, за да кажем с какво ни мъчат. Така. И това толкова. Мага, добре. Така, извинете. Опа. Това беше погрешка. Винаги има нищо. Нищо. Така, това е толкова голямо. И има страшно много задачи. И... Ето да го погледна, ме боли главата. Ужасно е. Какво има още? 6 часа. Добре. Да погледнем програмата, която е страшно мъничко. Опа. Български, английски. Английски музика имаме. Така. Английски. Упсис. Така. Това. Добре, така. И това.
Така. Добре, че аз съм добра по... Аз съм добра по английски, иначе ще да ми е страшно трудно. И музика, което аз май забравих. Не знам къде ми е музиката. Ето я. Най-омразният предмет от всички. Така. Ето. Музиката, за жалост, влиза. И английски. И ми е готово всичко. Всъщност, нека покажа. Това е отпреде. Така, нека покажа какво се нося аз. Така. За това аз си нося различни неща, като например това. Естествено ключа ми. Няма как да нямаме ключ. Аз съм го украсила така, защото е яко. И имам естествено нещо от Sephora. И има захар на него. И е много хубаво. 2 ластика за всеки случай. И това, което мирише уникално. То е просто вазелин за устни. Не знам какво, но имам и това, ако се вижда. Не знам какво е някакво човече. Но просто ми седи там. Така че... Общо взето, да. Сега слагаме си ластиците. Това. И за да може да не си отровим котката, да си преберем маничкото човече. Така да си вземем Девин бутилка. И за да не го разделям, нали, на 2 различни видеа, ще си направим скинкера сега. Така че... Така, добре. Ето ме. Има мартеничко, мога. Сърчице. Чакай. Така. Муркичкото е гладно. Значи първоначално ще почнем с пиана, за да може да си махна всичките тези пъпки по лицето. И мога да ви разкажа нещо за зеленото училище, което идва. Значи, ще ме зелено училище на 1 до 4 май. Да, от 1 до 4 май. Аз ще имам голям влог тогава. Доста дълъг, но ще го разделя на няколко части, като... аз ще бъда с още една като мен ютубърка. Тя се казва Вери, нали, нейна канал Verifun. И ще се видиме с нея. И преди това ще се видиме с още една моя приятелка, също в моя клас, която е... Тя има Инстаграм и също може да последвате там. Просто не знам как се казва Инстаграм. Омага, съм ужасна приятелка. Така, както да. Така, трябва да си го изчакам малко и да го махна. Така че изчакайте 1 секунда. Така, оправи ми се. Мисля, че... Вижте го. Така. Сега ще трябва да си вземем един... Мога, дайте го. Упси. Така. Значи, както говорим за зеленото училище, ще имаме цял план, който ще направим. Ще бъде като, нали, нормално зелено училище. Обаче, 3 момичета сме. И всичките си пускаме, нали, какво правиме. Така. Да кажем, че сме готови. Добре. И мисля, че това ще бъде за този влог. Може да ви каже здрасти. Да, добре, както и да е. Но за зеленото училище ще имам много голям влог. Аз всеки ден ще пускам по едно видео, което ще се отнася какво сме правили. Като, например, нали, какво сме правили през деня. Пускам видеото и ще направя ново на следващия ден. И
да пишете в коментарите какво може да направим на следващия ден. Пишете да кажем на първи ден, пишете в коментарите какво да направим на втори ден. Нещо интересно, нещо епично. И ще го снимаме. Така че, чао!